Здравейте! Днес ще си направим един експеримент, като се опитаме да предадем послание от ретроградния Меркурий, който е известен с това, че общува като през развален телефон. Както винаги, дните, в които Меркурий променя своя ход, можем да наблюдаваме един малък или истински хаос в общуването, в комуникациите, в транспорта и в ежедневието си, най-вече в тези малки детайли, които така оформят бита и доволството ни от него. Впрочем, този ефект той се наблюдава доста преди началото на ретроградната фаза, така че доста е възможно мнозина от вас вече да са го забелязали. Сега имате обяснение за хилядите досадни пречки и подробности, с които напоследък ви изпиляват нервите до край. Доколкото Меркурий влияе на информацията и нейния обмен, най-важното през този период ще бъде да бъдете така доста критични към всяко съобщение, всяка новина, всичко, което ви хрумва, всичко, което ви предлагат и което ви казват. И най-вече в онзи момент, в който превръщате дочутото в мотив за своите намерения и решения. Общо взето, полезно и практично най-вече би било в този период да възприемем една малко по-пасивна позиция в живота и да се опитаме да възприемеме неговите послания. Какви могат да бъдат те? Традиционно, през този период той може да постави на дневен ред стари нерешени въпроси за разрешаване и да иска от нас преразглеждането им, и то най-вече за сметка на наскоро възникнали идеи и намерения. Това е и причината, поради която когато Меркурий спре своя ход и стане ретрограден, някак се усещаме как ежедневието ни започва да буксува и онова, което сме искали да направим, и онова, което до вчера ни е занимавало, изведнъж губи своя смисъл или въобще като че ли не може да помръдне и крачка напред. Това не е случайно, тъй като всъщност онова, което се изисква от нас и в крайна сметка имаме възможност да направим в този период, е да се върнем назад, да направим една ретроспекция в миналото, тъй като в забързаното си ежедневие доста често така действаме с размах, гледаме на широко и пропускаме дребни детайли, които всъщност, както знаете, малките камъчета обръщат каруцата, и те наистина, макар че са дребни и досадни, са важни и трябва да им бъде обърнато внимание, за да могат наистина идеите ни и намеренията ни да бъдат така, да се превърнат в реалност. Може внезапно да се почувствате привлечени от възникнал в миналото интерес, най-вече по отношение най-вече в интелектуалната и духовната сфера, и доста голям принос в това имат срещите с стари познайници, с голяма част от които в този момент можете да подновите контактите си. Този път живота ще ни събере с хора, най-вече с които ни свързват интелектуални интереси, и ще се изненадате колко стари съученици пък ще срещнете, така че има и приятни моменти в ретроградните фази на Меркурий. Много е важно да се предпазим от грешки в този период, не заради нещо друго, ами защото ефектите от тях доста дълго така ще се проточат във времето, а възможност да ги изчистиме тези грешки ще получим едва в следващата ретроградна фаза, която ще е през есента. Как да се предпазите от грешки? Важно е да имате едно на ум по отношение на всяка една информация, която идва отвън, и всяка една
идея, която ви подава ума, пък и въображението ви, което ще бъде доста активно в този период. И би било добре да изчакате фактите да потвърдят получената в тези 3 седмици информация. По тази причина също е препоръчително да се въздържате от обещания, тъй като ще ви бъде трудно да изпълните поетите ангажименти. Защо? Защото сега дадените обещания, давайки обещания, вие изхождате от наличието на дадена информация и на факти и представи, които имате в момента, но в рамките на тези 3 седмици те до голяма степен или изцяло ще бъдат подменени. По тази причина също не възлагайте големи надежди и не си правете планове въз основа на онова, което другите ви уверяват и което ви обещават. Не започвайте нищо ново, освен когато новото касае стари планове, стари проекти, които в този период преживяват някакъв ренесанс. Това касае и взаимоотношенията. Придържайте се към познатата си среда, а по отношение на новите контакти и връзки, които установявате в този момент, бъдете малко по-предпазливи. Ще трябва така да изчакате времето да провери достоверността им. Добре е също да отложите пътуванията, освен когато те не целят да ви придвижат към места, към които имате сантимент от миналото или за да се срещнете с хора от миналото си. Транспортният колапс е доста неприятен и доста характерен в моментите на най-вече на стационарните фази на Меркурий. И това са дните от 17 до 22 май и от 7 до 12 юни. Друго, с което с което ще си спестите доста нерви, са новите покупки и мащабните инвестиции. Придобивките ви, вероятно, в този период, вероятно ще имат скрити дефекти. Доставчиците може да ги позабавят, може да получите не онова, което сте поръчали. И за да бъдат изчистени всички тези скрити недостатъци, така да се каже, това ще бъде възможно едва след 12 юни също. И това особено касае в тази конкретно фаза на ретроградния Меркурий покупките на транспортни средства и съобщителна техника. Избягвайте също и важни преговори, подписването на договори и оформянето на документи, под които поставяте подписа си. Не постъпвайте и на нова работа, тъй като в този момент всичко, което подлежи на уговорка, в последствие ще подлежи на преразглеждане поради допълнителните факти и обстоятелства, които ще станат известни едва във втората половина на юни месец. И е много възможно това, за което да сте се договорили и също и възнаграждението, което сте оговорили, да не бъде това, което предполагате в момента. Общо заето да се движим напред и да работим за своето бъдеще ще бъде възможно едва след 12 юни. До тогава е нужно да се заредим с търпение, да не взимаме прибързани решения и да се концентрираме по-скоро върху преустройството на старите идеи и подменянето на старите представи, не толкова върху реализацията на новите. И също друго важно, вероятно събеседниците ви няма да бъдат така разположени към вас. И ако някой не изразява видима готовност за общуване, оставете го на мира. След 12 юни ще можете и вие да изложите много по-качествено своите идеи и замисли, пък и да разчитате на внимание и подкрепа от страна на събеседниците си. Същото касае и онези делови процеси, които сега ще забуксуват и в които ще срещате видими препятствия към напредък и за тях може би ще бъде по-добре да поизчакате малко,
тъй като онези препятствия, които ще срещнете след 12 юни, вероятно от само себе си ще отпаднат. Така че ще си спестите много нерви, усилия и загуба на време, ако бъдете малко по-търпеливи. Желая ви успех и много търпение! Чао!